Здравейте, приятели, и добра среща отново с иденашенската музика. Мелодичните, емоционални и разтапящи сърцето македонски напеви днес отново ще звучат при нас. Ще ни ги представят Соня Чакърова и Димитър Аргиров, а тяхното участие при нас днес ще бъде и тяхната своеобразна премиера. Ще танцуват клуб за български народни танци Тракийци от град Стара Загора с ръководител Таня Александрова, а заедно с фолклористката Юлия Цанкова ще отбележим 115 години от рождението на незабравимата певческа легенда Мита Стойчева. Сега отново дует на Соня Чакърова и Димитър Аргиров. Райна напротив стоеше,
Соня Чакърова и Димитър Аргиров, гости в Иденнашенската музика. Добре дошли. Добре заварили. Новите ви дуети, старите песни на нов глас или съвсем нещо ново е това? Соня? По-скоро съвсем нещо ново, тъй като ние се стремим, освен обичани хубави запеваеми песни, да правим и нови песни. Смятаме, че това е пътя на всеки изпълнител. Какво ви провокира да правите нови песни? Митко? Значи времето е такова. Трябва винаги да гледаме напред, да се стремиме към нещо ново, да изненадваме хората, защото новите ни песни, някои от тях са наистина много големи изненади. И това, че някак си трябва да загърбим миналото, нали, да не изоставяме все пак песните, които са създали нашите предци, да търсим и нови между тях, нови изпълнители, но също така и да създаваме нови песни. В това отношение Соня е много добра. Поднасяте това, което искате да чуят хората или това, което искате вие да чуят хората? По-скоро тръгваме първо от себе си. В крайна сметка един изпълнител и творец първо трябва да обича това, което прави, да му харесва на него самия, за да е убеден, че евентуално и публиката ще го хареса. А иначе публиката ни провокира, защото когато ходим по концерти, винаги ни питат кога ще излиза нещо ново, кажете. И пък и някак си съвместната работа също е една огромна провокация, защото не лесно се работи в дует. Всички, които го правят, знаят. Така е, наистина. Обаче сериозен тандем вече се оформихте. Като сериозен тандем. Творчески спорове. Поизгладихме споровете. Добре, това е хубаво. Ама той спора е градивен. Абсолютно. Аз съм убеден, че Абсолютно. Е така. Той е само градивен, дори да има така някакъв спор, в спор се ражда истината. Нали така се Понякога казваш? Даваме пауза, 1-2 дни, за да преосмислим сами за себе си нещата. Толкова. Да, и няма време за повече. Прелеста на македонските песни е това, което ви провокират. Македонски, пирински, наши са си песните, както се казва. Те са много обичани навсякъде в България. Много често са изпълнявани от певци, които не са от тази фолклорна област, от този регион. Смятат се, че са лесни за изпълнение. Въобще не са. Да. Това, което казваш, е точно така. Много хора изпълняват тези песни, откъде ли не. Друг е въпросът как го правят, нали? Това също е, нали, друг въпрос. Но, извинявай, че те прекъсвам още веднъж. Публиката, понеже преди малко заговорихме за това, публиката е много грамотна, много критична и тя също подбира кого да слуша в изпълнение, на кое изпълнение на тези песни да й хареса и кое не. Да, ние имаме доста песни, които ги пеят много певци, но те вече стават все по-малко. Търсиме нови неща, търсиме песни, които да се опознаят като наши, да станат известни като наши песни. Има ли такива позабравени или изобщо непяти песни? Намират ли се все още? Разбира се, да. Ние сега, тук е мястото да кажа, че тази година подготвяме нещо много голямо. Тук е място и да подаря първият ни самостоятелен албум дуетен. Благодаря. Сега ще го покажем и на нашите зрители. Който излезе преди около 2 години. Малко по-малко. И тази година работим върху втория ни албум, който ще излезе есента. И подготвяме също така един концерт в голяма хубава зала в София, който ще бъде концерт представяне на албума, но ще бъде също така един концерт-спектакъл. Нещо, което замисляме още от сега. Кое ви провокира повече? Кое преобладава? Само новите, старите или по-равно от песните? Може би в така новият ни албум превес взимат новите песни, но пак се връщаме на темата. Според нас ние трябва да имаме и всеки изпълнител свой облик. Защото на времето така е било. Старите изпълнители много рядко са пеели песни на някой свой колега или такива, които ги пеят абсолютно всички изпълнители. В момента наистина почти едно и също звучи навсякъде. За съжаление. Да, 10-15 македонски, 10-15 родовски. Те са прекрасни песни, но идеята е да се покаже, че и друго съществува. Да не говорим за позабравените песни в сборниците. Ако хората имат желание, могат да се поразровят там. Много има страхотни има песни. Има толкова интересни песни в тези сборници. Така Златното е. Поколение, твоя баща, има легенда за българския песенен фолклор. Те наистина
са златното поколение на тази музика, във време, в което са били истинските звезди на българската музикална сцена. Да, те бяха и по-малко като количество. Познават ли и младите хора? Опитвате ли се, когато се срещнете с вашата публика, да им разкажете за тях? Питат ли ви кой е Илия Аргиров? Коя е руска стоименове? Нали, използвам имената на тях двамата, добре, като солистите на ансамбъл Пирин, но и всички останали златни гласове. Ние абсолютно всеки път, когато ходим някъде да пееме, остава едно време, което по някой път е и повече от час. Да си, говориме с хората, правиме си снимки, събираме впечатления, те ни задават въпроси, ние отговаряме. Специално баща ми е много добре познат. Песните, които са неговите емблематичните, когато ги пеем на сцената, хората ги пеят заедно с нас. Знаят ги много добре. И това е нещо наистина прекрасно. Ние, освен това, преоткриваме и други изпълнители. Тук мога да кажа имена, примерно като Магдалена Морарова, Емил Ристосков, песни от техния репертуар, които ще присъстват в втория ни албум. И най-вече втория ни албум ще има няколко песни, които са написани от Соня и аранжирани от нас двамата. Как се пишат такива песни, Соня? Като автори на музиката и на текста, какво те провокира? За да бъде в стилистиката на фолклорната традиция и все пак да бъде твоя изказ. Може би наистина това, че аз дълги години се ровя в тази музика. Много е важно да имаш една много солидна база информация, опит. Да, не съм започнала просто от днес да пея песните на македонския ни край. Може да не съм оттам, но аз от дете, наистина, баща ми беше този, който ме така запозна с тях и ме накара да ги заобичам. И връщам се на темата, те въобще не са лесни за изпълнение и за измислене, и за каквото и да било. Човек трябва да има си тънкости. Надявам музикалната се, форма, стилистиката са много важни. Надявам се тези диалекта също. Надявам се да успяваме тези неща да ги предадем. Тук е работата според мен и на преподавателите, които работят с, тъй като и аз преподавам пеене. Много е важно преподавателя да запознава младите с старите изпълнители, с първообразите, с това, когато те искат да създадат една песен, на какво да наблегнат. Надяваме се, че ние се доближаваме и като звукоизвличане, и като диалект. Правим всичко от сърце. Как се възпитава музикалната естетика, музикалния вкус в един млад човек? Важно ли е това? Много е важно. Защото съгласете се и знам, че ще ме подкрепите в това твърдение. Напоследък виждаме и доста неща, които право можем да ги наречем кич. Така е. За съжаление, всеки един млад изпълнител иска много бързо да се наложи и да се вижда по телевизията, да бъде известен, да го канят. И смята, че това е на всички мои така, ученици, малки и големи, аз им казвам едно, ако правите това и се занимавате само единствено за да бъдете известни, по-добре не го правете. Трябва да влагате сърце, трябва да влагате мисъл, трябва да... Да го правите първо за себе си, за собственото удовлетворение. Да влезете, в дълбочината на това какво е пеенето изобщо. Ма то не е лесна работа. Ти не се събуждаш и не започваш да пееш. Отнема години, за да така, се възпиташ. Таланта трябва да го има. След това е неуморен, къртовски, денонощен труд, мисъл, потапене в това нещо. Така. Много повторения, практика. Разбира се, певеца се ражда и след това ти трябва само да продължиш да го правиш. Какво обаче искат да чуят днес хората? Споменахте, че им е интересно новите неща, които предлагат, но искат ли и старите песни? Ами разбира се. Има някои песни, които са емблематични в нашия репертуар и ние ги пеем абсолютно винаги. Те са задължителни. Едни дегиди води млади години, това е една вечна песен. Смисъл, ние почти винаги я пееме нея. Хората си я искат. На сърце ми лежи. Защо не? Това са... Има класики. Класика, наистина така. Добре. Ще го бъде ли фолклора според вас? Разбира Този път обаче искам отговор от всеки един от вас и не само с да и не. Така е със сигурност, но кое ви обнадеждава и какво ви притеснява за напред? Според мен пътя е дълъг и не е лесен.
И едва ли мога да отговоря да, ще го бъде или не, няма да го бъде. Може би ще го бъде, така ще отговоря. Зависи от всички нас, може би. Да, зависи от всички нас, зависи от обществото, зависи от медиите, зависи от това какво се налага. Точно връщаме се пак на естетиката. Зависи какво е образованието в музикалните училища, в академията и не само, от семейството. В училището. И от семейството. Като институция. И защото семейството. Възпитанието започва от там. Това какво едно дете ще слуша, зависи от родителите. Притеснения при тебе има ли или повече са надеждата и оптимизма? При мен е повече надежда и оптимизъм. Аз мисля, че фолклорни ще пребъде. Това, което ме притеснява е, че последните години самото звучене малко се така изкривява и народните песни започват... Всички нас не притеснява. Загубва се малко този характерен певчески, да, вокален, български стил, независимо от коя фолклорна област е. Всичко се унифицира, всичко става еднакво, точно, а не трябва. Но България има ужасно много читалища във всеки един град, всяко едно село има. Някъде има и по няколко даже в по-големите градове. Там има хора, които работят, хора, които обичат, хора, които са посветени. И аз мисля, че докато ги има тези хора, фолклора ще си пребъде в неговия оригинален, автентичен вид. Изключително запленени деца има. Аз го виждам това с очите си и това ме радва. Нека завършим така оптимистично. Пожелаваме ви още много интересни песни и да намерите и да създадете. Винаги сте добре дошли да ги представите на нас и на нашите зрители. Много успехи, много публика, много последователи, деца, които да запалвате тази искрица, наречена любов към българския фолклор. Нека. Сега, уважаеми зрители, продължаваме с солово изпълнение на Димитър Аргиров. Песента е «Бащина за ръка». Това е твоя песен като музика и текст. Да. Аранжимента сте подарих го правили. Подарих моя специално. Нали? В памет на? В памет, разбира се, на неговия. На големия, да, Илия Аргиров. Сега слушаме Димитър Аргиров и песента «Бащина за ръка». Come.
Сега следва една солова песен на Соня Чакърова, на която е автор самата тя. Невено. Музика и текст Соня Чакърова, аранжимент Соня Чакърова и Димитър Аргиров. Свидна му барва,
Псевдо. Така се нарича песента, която следва да чуем в изпълнение на Соня Чакърова и Димитър Аргиров. Отново музиката и текстът са на Соня Чакърова, а аранжиментът е на двамата на Соня Чакърова и Димитър Аргиров. Сега, уважаеми зрители, Соня Чакърова и Димитър Аргиров ще представят една от най-известните песни на знаменития Илия Аргиров «Насред село тъпан бие». Да поигра, там е знаковене, до догледа.
равно, край момите койде. И засука му стъките, обав ли съм праша. Кодо гледа баба и на дедо вели. Ей, бегай ти от момите. Уважаеми зрители, през месец март тази година се навършват 115 години от рождението на незабравимата северняшка певица Мита Стойчева. Тя от първото така наречено златно поколение певци и инструменталисти с много трайни следи в историята на българската фолклорна музикална култура. С Юлия Цанкова, фолклорист, музиковед, колега и приятел, ще си говорим за Мита Стойчева и за музикалната памет. И за това има ли я или я няма днес. За такива наистина знатни певици и певци като Мита Стойчева. Много хубаво каза, златно поколение. Това наистина е едно златно поколение. И понеже трябва да припомним някои неща. Великотърновския Слави, така я наричат. Аз имам свое определение, то не само една. И ще кажа веднага защо. Защото ми заструва, че тя е портретист, и галерист, и сценарист, и какво ли още не. И всичко това, което ни е оставила, това, което ни е завещала и което трябва да помним, вълнува. Просто защото е един низ от картини. Коя от коя по-вълнуваш ти? Карате да преживяваш, да се преживяваш, да помниш и да запомниш. Понеже каза за памета. Да, ние сякаш малко страни стоим от тази памет. По-скоро услужливата памет е до нас, докато онази бездавност някъде сме позабравили. А ми се струва, че певци като Мита Стойчева не трябва да бъдат забравени. Мразя тази дума трябва, трябва, не трябва. Но не бива да бъдат забравени просто защото техните послания са толкова вълнуващи. Карат те да преживяваш, да се преживяваш, да се вълнуваш, да помниш, да запаметяваш, защото ако не знаеш какво е кале, когато заправи Богдан калето, научаваш всичко. Всички искаме да чуем как една влига пее в градина и очакваме да приемем тези послания. Едно време са се харесвали на седенките. Е да, всеки иска да бъде харесван. Обича флиртовете. Кой не ги обича флиртовете? И сега се обичам и в 21 век. И нарочно споменавам, защото аз не се познавах с самите Стойчева. Просто нямаше как. Обаче съм и слушала поне 99,9% от нейните записи в Националното радио. И то не само веднъж. 5, 6, 10 пъти. Не знам колко пъти съм ги слушала. И установих, че има връзка между тези песни, които са представени преди 70-80 години и нашето време, времето в което живеем. Да, всеки иска да бъде обичан и да обича. Като Иван и Димитра. Може би сега не си говорят хората като Ела и Георги. Сега са Алекс и Ая. Сега чатят в нета. Обаче така или иначе това го има.
Да не говорим, че на всеки му си иска малко да поразкърши снага, да отида на хорото. Е, може и без Диляна Мома хубава, но тези стъпки ние не можем да забравим, защото сме българи, защото тези стъпки ни карат най-малкото да бъдем, да имаме някаква опора, да бъдем до земята. Ти спомена за тези безценни записи в радиото. Тогава, когато ти подреждаше твоите брилянтни програми, какво искаха да чуят хората от това? Те познаваха една малка част от репертуара, но ти вече ги спомена тези песни, но... Много малка част споменах. Те много неща искаха да чуят. И за Сирила Медна свирка, и за Гукали, Сиви гълъбки. Това е една колонна песен. Това е нещо невероятно. И отдолу идат ергените. Искаха да се усмихват и нацело хвъркат патките. И това искаха да чуят слушателите, просто защото всичко нова, което ние чуждо, искаме да го имаме, да бъде до нас. И понеже казах за тези картини, се опитах по някакъв начин да скицирам някои от тях. Тези картини са послания. Аз знам какво, може би, така ще ме прекъснеш, да кажеш какъв беше гласа. Да, гласа е наистина силен. Аз съм слушала определения като океани, морета, гейзери, водопади и какво ли още не. На мен ми се струва, че този глас е толкова силен, защото той те лъска. Той те гали. Има нещо толкова интимно в посланията, които тя ни изпраща. И никак не се очудвам, че някога с наша песен, заедно с Лалка Павлова, Славка Секутова, Борис Машалов и Ика Стоянова са ги чакали на края на селото. Това съм го чула лично от Ика Стоянова. Се разказват легенди за това. Да, пътували с каруца и хората от селото излизали на края и ги чакали и ги придружавали. Даже ми е разказвала как те искат не само да ги слушат, те искат да пипнат. Просто да се докоснат до този човек, който им разказва. Значи, толкова хубаво говориш за нея и увлекателно. Сетих се, има не само нейните песни са в Златния фонд на Българското национално радио, но и едни прекрасни интервюта, които аз чух нещо изумително. Нали, те са обикновените неща, които и ти спомена. Как се явила на конкурс в Търново, как първите живи записи тук по радиото. Но на има една част от интервюто, което е много впечатляваща. Тя казва, чак в края на живота си започнах да чувам музика, да чувам звуци, хармония от природата и да съставям свои мелодии по този начин. Тя има и свои песни в духа на точно така, духа на традицията. Ние също имаме, аз изненадах много, един прекрасен филм в БНТ с нейно участие. Тя разказва, има я в градината, пред двора, има я в радиото снимана, има я как прави запис с групата на Цвятко Благоев. Много интересни неща. Ние тук сме правили едно специално издание на Идинашенската музика, точно преди 10 години, когато нейните внучки бяха тук. Не знам дали съм ти казвал, дъщеря и Атанаска и Димитринка, над от внучките, ми подариха 6 диска, в които тя... Това са песни, които не са записвани в радиото. Тя не е могла да запише всичко. Записвала е по един куплет, чух уникални образци, които чакат просто някой да ги изпее. Някой да се обърне към тях. Това исках да те питам, запяват ли се тези песни днес? Да. Ти си член и председател на много журита. Запяват се, пеят се и се представят от групи от различни краища, не само от Северна България. То е ясно, че там от този край, Великотърновския, там най-много се пеят тези песни, но от цялата страна звучат песни от нейния репертуар. И знаеш ли, може би е толкова силно въздействието, защото пак чуто, но не преразказано, това го чух от Йовчо Караиванов лично. Нали, той казва какво е стигнало до него, кой казал, рекал. Обаче това, което много ме впечатли, че тя искала толкова добре да влезе песента в нея, да я почувства като рожба. Признавам си, че това още не можех. Тогава, особено като млад редактор, изобщо беше невъзможно да разбера как една песен може да стане като твой дете. Нали? Търсих някакво обяснение. Но точно затова тези послания са толкова силни. Защото ти усещаш, че нейните песни те карат да се огледаш, карат те да видиш, не само да чуеш песента, но да видиш посланието, което се изпраща. И колкото и странно да е, ми се струва, че тези песни ти казват, че около теб има нещо много добро, нещо много красиво, че ти има къде да изпратиш мечтите си. Сега ги пращаме на Луната. Едно време месечко Ясногрейко. Това е била връзката. Сегашните коафьори знаят помпадур. Това е най-модната мъжка прическа. Да, за 23-та година. Това е сигурно. Проверила съм го. Обаче никой не знае как се реши перчема, както го е правил Станю. И всичките тези неща
те карат да се чувстваш близко, близко до този живот, който те заобикаля. И знаеш, че има къде да изпратиш мечтите си. Ме подсещаш в момента, като те слушам, пак от Йовчо Караиванов. Тяхното поколение си е представило всяка песен като едно отделно художествено произведение. Със свой живот, със свое присъствие, със свой облик, със своя атмосфера. Ето, другата и внучка Дочка, също ми, тя всъщност ми подари дисковете. Те много ревниво пазят, аз съм им ходил на гости, пазят уникални албуми, спомени за тези песни. И не са ги затворили така вкъщи да ги капсулят, просто ги дават, защото това сме си говорили с двете и внучки. Това е не само завещание. Това е една прекрасна благодатна основа, нейният уникален и многолик репертуар за съвременно творчество. И хубаво каза ти колко, че младите хора се обръщат към тези песни, младите певци. Просто, ние аз не обичам трябва, ама ще го кажа, трябва да ги запява. Това е един уникален и различен оригинален репертуар. Ама то е и нормално да се обръщат към тези песни. Първо, защото те носят послания, повтарям се с посланията, но добре, сега искаме женския пол, радваме се на постиженията, на тази нежна половинка на човечеството. Едно време това е било преклонение пред подвизите, да кажем, на Съпка Хайдут Габровката. Да, тя е на прекрасни хайдушки песни. Тези неща, и всичките тези неща, подредени и свързани с нашето време, защото в край на краищата тази връзка, която идва от тези преди 70-80 години, да, тя е жива и днес. И ако усетим тази живост, тогава ще знаем, че пред нас има бъдеще. И аз много се радвам, че тези песни, аз съм ги слушала 10 пъти, малко са 10 пъти, може би стотици пъти съм слушала някои от тях. И винаги съм си мислила, след като свърши песента, винаги съм си мислила, че ме очаква нещо хубаво. Че пред мен има бъдеще. Че колкото и странно да е. Благодаря ти с твоето увлекателно слово и емоционално. Наистина, аз съм убеден, че нашите слушатели, нашите зрители ще направят точно тази връзка с тази незабравима песенна музикална култура и паметта ще я има или ще има незабрава. Тя културата и памет, един вид памет. А когато имаш памет, ти гледаш напред. А пък аз пак ще кажа нещо, което много обичам. Много е хубаво да виждаш, че има бъдеще. По-хубаво от това, здраве му кажи. Благодаря ти много. Сега, уважаеми зрители, след прекрасния ни разговор и чудесните думи на Юлия Цанкова, памет и незабрава за Мита Стойчева и Златния фонд на Българската национална телевизия. Велига пие в гради червен триндафял под бяло цвята Ничего, болю, мари, баюва, плевени, горавани,
Скъпи приятели, в навечерието сме на националния празник на Република България, 3 март. По този повод може да гледате в празничната програма на БНТ концерт на учениците от Националното училище за танцово изкуство. На 4 март може да гледате концерт на Мистерията на българските гласове, а днешното издание на Ида Нашенската музика завършва с една от вечните български балади. Яничари ходят мамо. Хубав празник и до следващия път. Довиждане! Яничари ходят мамо. Beijo, meu amor.